работим. Господин Ангелов, вие влизате в проекта като един от учителите, които ще преподават програмата Практични финанси. С каква мотивация, с какво чувство влизате в тази програма? Преподавам на ученици, които са с профил изобразително изкуство. Преподавам им дейности, свързани с дигитални компетентности и умения за създаване на компютърна графика, анимация и уеб-програмиране. Моите ученици кандидатстват за работа, участват в различни проекти, които изискват финансиране още от 9-10 клас. Идеята ми е да участвам в този проект и да им бъда в помощ с бъдещата им реализация, с това да могат да управляват сами своите проекти, изискващи финансиране, да откриват организации, които да им помагат с намирането на подобни средства и реализация на проекти. Какво мислите, че ще е най-практично, най-полезно от гледна точка на ежедневието, свързано с финансите, с което пък бизнес-доброволците ще могат да допринесат и да помогнат на учениците да имат по-добро разбиране за личните финанси? Финансовата култура, така или иначе, не е широко застъпена в общообразователната подготовка на учениците. Всеки един от тях обаче работи с някакви финанси, били седмични, били месечен бюджет осигурен от родителите и в по-голямата част от случаите учениците не умеят да управляват добре своите финанси, така че участието ми в това обучение, предполагам, би било подходящо да помогна на тези ученици да управляват тези финанси много по-добре.